Чухте ли съотечественици? Другарът Радев щял да тегли нови кредити. Що така бе, камарат? Що тръгвате по пътя на другарката Петкова? Ще ви светна откъде можете да спестите. В МВР има 5000 пенсионера. Умножено по 5000 лева на месец, това са 25 милиона лева на месец или 12 милиона и 500 хиляди евро. Или годишно 150 милиона евро. И това само за пенсионерите в МВР. Ако прибавим и пенсионерите от Министерството на отбраната и другите от държавната администрация, ето ти 1 милиард. Да, това е логиката. Това е икономическата логика. Но няма да стане. Защо ли?